Найщаслив і найочакван ден, а чаканото слънце осветен. Един народ 5 века в мрак изстрадал, набожно е застанал като в храм и в радостта си не разбира сам дали е коленичил или паднал. О, най-щастлив и най-очакван миг, за него еретик след еретик, като главни покладите горяха и може би светликът най-голям.